Татьяна Дручинина. Шампионка на Съветския съюз. Трето място в турнира за купата на страната преди две седмици. Музикалният избор. Български ритми. Татьяна Дручинина след Адриана. Видяхте я как влезе в залата с приплетено въже, готова да започне. Също с безкрайна амплитуда. 9,9. Вече виждаме оценката на Татьяна Дручинина. Но какво става с резултата на Адриана? Япония. Не бих могла да ви кажа до сега.